The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Имате ли момичета вече планове за лятото? Ами аз лично ще ходя в Япония, така че предполагам... В Япония? Да. Ето това вече е да имаш планове. Да. Ти? Аз не, за сега такива планове нямам. Викаш, ти живееш за момента. Имате ли вече планове за морето? Еми да. Да. Не. Не. Къде ще ходим на море? Така де вие? В Италия. Охо, на скъпото. Ти? Еми, някъде около Слънчака. Не Свети Влас, ами... Абе и на Свети Влас, там Бургас, Несебър. Вижте как я фана срам да каже, че иска да ходи на Слънчев бряг и почна да изрежда по море. Е, Приморско, не Слънчев бряг, Свети Влас. Скрита лимонка, така ли? Е, как те издават приятелки, предателки му се вика това. Ами ти? Аз нямам планове още. И шо така? Вие двете сте се наговорили, значи? Еми, не знам, да. Как подхождаш? Като някой човек много те кефи, искаш да ходиш да го заговориш. Какво правим? Еми, аз какво правим? Усмихвам и се първото, което е, после... И пора... Ма повечето се сърдити ми се появява. Иначе ти какво заставаш и правиш сега? Да. Поздравявам. Опитвам се да... Вежливо и културно. Да, разговори това е. Като цяло съм малко по-сериозна. О, добре. Трябва да намигнем към камерата. Хайде, 3, 2, 1. Я да видя, чакай сега, я към мене. Айде, аз ще се правя на недостъпен, ти ми намигни и ще видим дали работи. Сърди ти каза, нали? Здравей! Приятно ми е, Дени се казва. Искам да ви попитам за трите ви най-любими храни. Сладолед. Добре. Паста. Добре. И картофи, сладки. Сладки картофи. Ти? Да, всичко ям. Всичко, ама три само трябва да избереш. Примерно си на един безлюден остров, имаш само три храни. Кои ще са те? Ми, някой мазен бургер. Мазен бургер на острова, добре. Не знам. Пица. Не знам, е вкусно. И пица. Това... Салата бората. Значи пици, изискани салати на изоставания остров е стабилно решение. Топ 3 любими храни. Спагети и пица. Китайско, пица и дюнери. Починки. Да, също като нея. Китайско? Айде, ще ходим на китайско. Аре, брат. Айде. Еми хора, аз се уредих с среща, отиваме да ядеме китайско и след това ще задаваме въпроси пак заедно, нали така? Но... Айде. Въпросът на Еон. И време да зададем специалният въпрос на Еон и този път е: кои са любимият ти филм или сериал в Еон? А вашият отговор очакваме в Instagram профила на Viva.com, така че побързайте. Your Voice. Your Voice. С Дени.